Фтисис. Туберкулозис. Туберкулоза. Наречена днес по модерно му бацил на Кох. Но вие знаете всичко това, нали, млади човече? Не особено напреднало, честно казано. Толковичко. Нещо малинко. Зрънце на нещо. Фтисис. Значи разпад. Но ние с разпада тук се справяме. Доходенето до Италия с туберкулоза няма никакъв смисъл. Единствено планинският въздух помага. Такъв какъвто имаме тук. Обърнахте ли внимание? Намираме се в котел. Под нас е разположено едно голямо подземно езеро, поради което тук е по-топло от другаде. Въздухът е богат на кислород, ало няма вятър. Белодробните заболявания и епидемиите не са познати на местното население. Тук никой никога не е имал болни дробове. Допълнително, височината, на която се намираме, остава в необходимите за лечение на белодробни заболявания граници, тъй като не ускорява твърде много работата на сърцето, както се случва по местата, разположени на повече от 900 метра над морското равнище. Тук расте Борова гора, която насища въздухът с кислород и озон. А озонът играе ключова роля в обновяването на кръвта и на целият организъм. Самото дишане ще спре процеса на разпадане на вашите млади бели трубове. Представете си, че с всяко вдишване в организмът ви навлиза чиста светлина. Освен това, тук имаме и други атракции. Вие просто трябва да се оставите на лечебния процес. Лекува самата природа. Минимум 6 седмици, а най-добре няколко месеца сутрешни подбрани индивидуално за пациента разходки на всяка цена по терен с разнообразен наклон, както е нужно по пътя да има пейки на малки разстояния, за да не се уморява. Умерено лечение с студена вода и това ще ви помогне. Внимателно с медикаментите. В случай на силни пристъпи на кашлица и препоръчвам задържането и доколкото е възможно и ако не успеете да я овладеете и препоръчвам да се пие на малки глътки студена вода или газирана вода с топло мляко. Ако се стигне до кървене от дробовете, не дай Боже, тогава използваме компреси след върху сърцето и дробовете и инжекции с морфин. При силни пристъпи на задух и слабост подаваме първо силно стимулиращо средство. Например, шампанското. Да, съвсем не бива да се страхувате от шампанското, още повече от алкохола, но обязателно в неголеми количества. Пиянството е строго забранено. В случай на температура, първо се правят измервания на всяка 2 часа, за да се потвърди температурата.
Нощното потене се преодолява ефективно с приемане на мляко с 2-3 лъжички коняк или ликьор. Сестра Сидания Патек всичко ще ви обясни и покаже. А всъщност, знаете ли, че у всеки един от нас се крие чувството за непълноценност. Убеждението, че нещо ни липсва, всички останали го притежават. Трябва през целия си живот да се справяме с това чувство за малоценност, да го преборваме или да го впрягаме в файтона на амбициите и на унищожителния стремеж към съвършенството, макар че всъщност какво е съвършенството, знае ли някой? А чувството за малоценност се отразява на целия живот, най-вече на мисленето. Тъй като сме несигурни в себе си, ние измислиме много стабилна, твърда система, която би могла да ни държи изправени, която би упростила ненужната, както на нас ни се струва, сложност. А най-голямото упростяване е черно-бялото мислене, основано на прости антитези. Разбирате ли за какво говоря? Умът си прави набор от остри противоположности. Бяло, черно. Ден, нощ, горе, долу, жена, мъж. А те определят цялото ни възприятие. Няма нищо помежду. Така виденият свят е далеч по-прост. Човек лесно може да се ориентира между тези полюси. Лесно е да установиш правила на поведение. А особено лесно е да оценяваш другите, често резервирайки за себе си правото на неяснотата. Този начин на мислене предпазва от всякаква несигурност. Раз, два и всичко е ясно. Или така, или иначе трети вариант няма. Това ни предпазва от действителността, която се състои от множество фини нюанси. Ако някой си мисли, че светът е съвкупност от ярки противоположници, то той е болен. Знам за какво говоря. Това е огромен дисбаланс. Светът е размазан, разфокусиран, трептяш. Веднъж такъв, друг път различен, зависим от гледната точка. А хора като вас има много. Вие излизате извън това примитивно ярко разделение на напомняте ни, че преобладаващата визия за света е доста условна, че е изградена на собствената несигурност на осъждащите. Някой такъв като вас ще буди неприязан и омраза, защото ясно ще напомня, че визията за света е като черно-бяло е важлива и унищожителна. Вие, господин Войнич, посредством самия себе си представлявате междинния свят. Труден за понасене, защото е неясен. Тази визия поддържа у нас известно колебание и не позволява на никоя догма да се реализира. Вие ни въвеждате в страната помежду, за която не бихме искали да мислим, след като ни е омръзнало от собственото ни черно-бяло мислене. Вие ни показвате, че тя е по-голяма, отколкото сме си мислили и че касае също нас. Вие сте бомба. Най-лошото, което може да се случи, е човек да се почувства веднъж завинаги неостойностен, така да река пълноценен. Това ни принуждава да ставаме дословни и да спираме в движение, в
което в крайна сметка се съдържа всяко омалуважаване. Когато човек реши, че е станал идеален и осъществен, трябва да се самоубие. Има два основни стълба в действията на всяко общество. Лицемерието и конформизмът. Лицемерието винаги се отнася за високопарните идеи, които изграждат общността. Човек трябва да вярва в тях и да го показва. Но в интерес на истината никой не взима тези идеи на сериозно. Те са за другите. И другите трябва да се съобразяват с тях. Конформизмът от своя страна е начин да се придвижваме в този въображаем свят и ни казва да игнорираме всичко, което се различава и не се вписва. А за това служи забравата. Мисля, че до Рождество ще си у дома.